И какво става, хора? Аз съм PvP Boss PvP и сега снимаме на снейковете в PvP Extreme. Направих още едно клипче, което беше на един снейк, който падна в началото, разбирате ли. Но това не беше нищо особено, него няма го кача, защото без да исках цъкнах F9 и клипчето ми спря. На този снейк ще снимам. Как ще излагам. Джъбна го. Това и да си пробвам. Чайче. Само да се върна, защото няма. Абе, какво е, хора? Как може да падна на това лесното нещо? Как може? Кажете ми просто. Кажете ми как може, бе? Как може на това лесното нещо да се изложа? На най-лесното нещо се излагам най-яко, хора. Той много ме дразни. Бах ти бъгалото нещо. Хоп, аре бе, бах ти огнелото. Като пусна чата, ще кажете хай на YouTube. Що да кажа само на админа, напише като някаква, като нещо много подмазващо. Чупя. Сега ще трябва да се изчупам яката. Аре давай бе, туш пък. Абе, той е батец мотаното бе, хора. Той е много зле на ръка. Yes. Бе. Ето е много лесно, хора, да знаете. Ако се прави, паднах. Няма нещо. Само ще напишем и... не е с телепорт. Не е с телепорт. Давиг. Сори. Сега за 0. Давиг. Set home. Този се set home. Този Давиг е за set home, ако даже 2 пъти го видяхте, че ще пратя клипа на Pylok, ако нещо. Его! Давиг е за set home. Давиг е за set home. Бум. Така. Виждате сега как ще се телепортира. Ако ти не е телепорт или нещо, Давиг, те баннаха го. Им честито Давиг, браво. Глас. Да се кеф един час, няма да играй. То не е толкова, аз ако бях нямаше да ми толкова стъпа за разбана, че ще спусне евентите. Но не са баннали мене, то е важно. Pylok ще портне вака, бе. Има къде ще видим, ще се справили. Да. Той фалшок с малко тъпа, нали? Хай, вак. Яд ли тебе? Да знаете, Ивак, ако ви кажа, ти някакво лъже, защото с мен те ме прецака, но няма говорим за това, защото... Абе, чай си фиксна сета, фиксал. Абе, нещо се лагва малко. Как ще каза по този? Ще взе голяма комедия. Мисля, аз нямам на този снейк да спра клипа и след това да... Сега само да видя кой ще спечели, спирам клипа и ще пусна на другия евент. Или целият клип. Целият евент ще снимам, целият евент. Но някои части да са отделни, да знаете. От сега така.
Двама от мен никой не помага. Ай, давайте да е моите момчета. Май, търтълшок ще го... Той не е толкова трудно според мене. Ще се чуя как ще го минат сега. Ай, тръгнете го минат и не е толкова трудно. Сега, търтълшок. Айде, търтълшока про. Да знаете, хора, ако сте с търтълшока на Снейк, да знаете, че той ще ви бие според мен. Според мен ще ви бие той. Но ужасно е добър на PvP. И на Снейк е добър, и на PvP е много добър. Тъй, че хора, моля за... Не, че ви замоля, препоръчвам ви. Вие се решавате, ако искате му скачате на PvP. Ама на Снейк ми се предавате, може и пък някъде да падне, де знаете. Дай. Пак ли те с двамата, бе, деца на прецакания клип, то се падна с дома сета. Не мога да хубаво мито. О, да, бейбе. Със сигурните ще направят такова. Оу, ти доста усещам, ще ги затрудни. О, мага. Павок, ти не можеш да скочи само така мой. Не. Ти тя го прескочи, бе, Павок. Че се жига тук. Не. Стълба мисля, че може да скочи. Тришен мисля, че това е Търтълшок не успее да го скочи, но не знам. Чакайте. Той вече май е възможно да скочи. Да. Така. Търтълшока 100% ще го скочи. Може да оставаш и да паднеш осадно. Търтълшока е почти най-добре на Снейк. Гледаме двама добри на... Айде, един нападна! Да му е честито. Но Търтълшока спечели награда. Търтълшок уин. Браво, Търтълшок. Честито. Сега ще го видим и на Васи Търтълшок. И на Васи Търтълшок. Втори сет, хора. Втори сет. О, мага. Дай, мисля, това да бъде всичко, не всичко от мен. Не, няма да спрям клипа. Ще снимам до края на ивентите. О, мага, хора. Чакайте са.